Защо казва, че първите 7 години били най-важни пред децата и кои са детайлите, които много родители пропускат? Здравейте! Казвам се Марио Терзиев, професионален педагог на обучението по физическо възпитание и практикувам като помощник треньор по модерен петобой. Моята практика много често ме сблъсква с най-различни проблеми и казуси, които аз трябва да разрешавам по някой път на момента по най-адекватния начин. Тези видеа ги правя с надеждата да помогнат на хора, които са също в педагогическата сфера като мен, в това число и родителите, и да им помогнат, ако са изпаднали в някоя тежка ситуация. Днес ще говорим за нещо, което за съжаление е доста често срещано явление в моята практика, а именно нехайното и нередовното отношение на родителите към своите деца по отношение на израстването им като индивиди, оформянето на характера им, като те са като едно бяло платно, на което ти можеш да нарисуваш каквото пожелаеш. Визираме децата в предучилищната възраст, като това, което ще говорим днес, най-много се отнася за тях. Там е работата, че много родители или пропускат, или въобще не са наясно с факта, че буквално трябва да дресират своите деца. Да, и знам, че използвам думата дресировка, все едно говорим за някаква школа за поведение на кучета или обучаваме някакъв кон, но буквално практиката показва, че голяма разлика няма между двете. Това са деца, които ще попиват абсолютно всичко, което ние им даваме. Както устната информация, която излиза от устата ни, така и личния пример. Дори понякога личният пример е много по-силен от каквото и да излезе от устата ни, за което ще ви оставя още едно видео в описанието, което може да гледате специално по темата за личния пример, която смятам, че е доста актуална. Особено когато започнат да ходят, да говорят и да имат интеракции с деца на тяхната възраст. Иска се голямо търпение, много старание и много труд. Добрата новина е, че в вашето старание да им дадете правилен пример и добра информация, вие също ще изгладите някои черти и качества във вашия характер и във вашето поведение, защото няма да искате да ги предадете на вашето дете, тъй като знаете, че това са черти, които вас са ви спирали във вашия живот и не искате да ги предадете на следващото поколение. Все още тук сте и гледате? Ударете по един палец, абонирайте се за канала, ударете и камбанката, за да разберете когато всяка сряда качвам ново видео, а сега обратно към видеото. Обаче, за да се направи, е необходимо егото да бъде по-ниско от тревата. Човек трябва да може да си погледне в огледалото, да си каже къде бърка, в кое нещо не е добър и какво трябва да поправи. Това като качество обаче е много хубаво, ако го пренесем на децата, защото така и те ще се научат, че никой не е безгрешен и че когато човек допусне грешка, той първо трябва да си я признае и после трябва да е готов да вземе обективното решение, за да я поправи. Малко хора са способни на такъв дълбок себеанализ, в който човек е готов да се срине до основи, за да се изгради отново по-добър. Много често чувам израза: аз съм такъв и вече няма за къде да се променям. Това дори е по-лошия вариант, отколкото да чуеш: съм си много добре, нищо ми няма. Във втория случай поне човека е толкова заблуден, че е изключително далеч от истината и от там, където трябва да бъде и въобще няма нужда да се ядосваме. Но в първия вариант поне имаме осъзнаване на проблема, но чисто и просто нежелание да се справим с него и да го отстраним. Както вече казахме, отглеждането на едно дете е огромно предизвикателство. Изисква огромно внимание към детайла, много търпение от страна на родителя и завидни педагогически познания. Макар да е все по-важно да имаме деца и колкото се може повече да имаме от тях, когато ги създаваме, поне да сме наясно колко е трудно това, което ни предстои и колко се нуждае от нашето абсолютно старание, за да може да отгледаме дете по правилния начин. Като това изобщо не е лесна работа и не е нещо, което ще се нареди от само себе си. Много често съм чувал израза: то човек никога няма да е готов за дете. Когато
По-нататък продължа разговора с такива хора, става ясно, че те имат предвид подробностите, които са наистина невъзможни да ги запомниш всички, особено ако ти е първо дете, относно бременността, след раждането, в отглеждането, да, не е възможно да си готов за абсолютно всичко. Това, за което със сигурност обаче можеш да бъдеш подготвен, без значение дали е първо дете или второ или трето, е именно начинът ти на мислене, с помощта на който ти атакуваш всеки един проблем, който се появява в ежедневното разправяне, така да се каже, с едно дете, дали ще е в яслата или ще е в детската градина. В разрешаването на най-различните проблеми ти боравиш с менталитет, който е зароден дълбоко в обръщането към най-малкия детайл и дълбоката осъзнатост на всяка една дума, която излиза от устата ти, която ти споделяш и обменяш с това дете. Разбира се, и аз не смятам себе си за безгрешен и дори когато съм имал изключително добре проведена тренировка за мен, пак сядам и се замислям, имаше ли моменти, които аз можех да направя по-добре. В 99,99% от случаите, след като седна за малко и помисля, оказва се, че е имало неща, които е можело да направя по-добре. А в останали случаи, които аз не успея и попитам някой страничен човек, веднага и той ми намира отговор. Това, скъпи приятели, ентусиасти на педагогиката, според мен е ключа при възпитаването на деца в предучилищна възраст. Без значение колко аз мога да си свърша добре работата и колко съм подготвен, информацията, която аз ще им предоставя след като ние се виждаме с вашето дете за едва няколко броени часа на седмица, почти няма да има голямо отражение за тях. Тя има, но в сравнение с вашата информация и вашия пример, който вие им задавате, тя е нищожна. А това, което те ще получат от вас, ще бъде възлово и ще бъде това, което ще ги изгради за напред за целия им живот. Това, което вие им давате, трябва да бъде много добре систематизирано, дълбоко премислено. Както казахме, те са едно бяло платно, върху което ние нанасяме за първи път каквито и да е било щрихи и това, което направим с тях в тези години, ще им остане до край. Затова имайте план и се старайте да го следвате колкото се може по-стрикно, като по този начин ще увеличите вашия шанс за успех. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако имате въпроси по тази тема или която е да била друга тема от другите ми видеа или от вашата практика, оставете ми коментар долу под видеото, напишете ми подробно описание на имейла. Също харесайте видеото, абонирайте се за канала и ударете камбанката, за да разбирате когато всяка сряда качваме ново видео. А до тогава преподавайте от сърце. Чао!